Здравейте! 3 август, 19 часа и нещо. Намирам се на язовир Широка поляна. Сега върва по кея, който някога тук сме тръгвали с лодките. Не мога да повярвам. Грам вода, абсолютно сух язовир, поне в тая част. Погледнете за какво става дума. Увеличавам ви в другата част. Нещо страшно. Това е любимия ми язовир. Тук съм прикарвал по цяло лято сме на палатки сме прикарвали от среща. Там където е гората. Лодки сме карали. Какво ли не е? Ето, това е такава жалка и тъжна картина. Нещо страшно. Чао.